Както сте разбрали от заглавието на това клип, че днес ще направя My Brush Collection, или преведено на български моите четки за грим. Ще направя отделно видео за почистването им. 2016 година е също, както повечето от вас знаят, съхранявам тук четките си. Сега първо ще покажа това и искам да вмъкна. Искам да вмъкна, че ще закъсня малко за влога от състезанието с Шумен, тъй като не мога да си избера част и в момента обработвам абсолютно всичко. Ето това е, даже паднаха бръш кардовете на моите четки, с които те съхнат, за да им са в правилната форма косъмчетата. Има както за дълги, така и за къси четки, и дебели, и тънки, въобще и така стоят. Ето тук, нека да преминем към същинската интересна част с моите четки за грим. Така, ето това е оригиналното кълъвче, в което държа абсолютно всичко. То се връзва ето по този начин и наистина е доста голямо. В него съхранявам най-различни четки, даже има и допълнения. Да, мръсни са, но ще ви покажа за това как се чистят, тъй като утре отново трябва да ги използвам, защото имам концерт. Първата четка се казва Powder Brush, с нея нанасям пудра и понякога контурирам лицето си, ако искам така по-размазан или как да кажа ефект на по-големи скули. И да, идеална е четката за пудра, наистина доста удобна, също и мека. Хубавото на тези четки, че са от 3 косама, всичките са меки, но те съхнат 3 пъти по-бързо и наистина много ми харесват, но сякаш тези белите, които са космичета, стават сини, но по-късно някакси стават отново бели, но както и да е. Тази четка ми е най-новата, е от Beauty Mama или нещо такова. Тя е стандартна четка за фондютен, но аз използвам и за коректор, тъй като не харесвам това мажещо движение по лицето, но наистина прави фондютена с много по-голяма покривност и ми харесва доста. Тя също е от 3 косама, само да кажа. И да, не съм и мила, но когато я измия ще разбера какъв е състава и как съхне. Тя също е много мека и се казва Foundation Brush. Тази четка е за руша за контуриране, идеална е, тъй като е скосена и много ми харесва. Казва се Blush Brush. Така. След това следва четката, с която преливам сенките си. Тя е от BMAX, казва се Eyeshadow Brush или Blending Brush. И това е единствената ми четка с естествен косъм, извинете, но пък е скосена и справи страхотна преливност. Наистина много ми харесва. Следващата четка отново е от Mildmare. Това е Concealer Brush. Мисля, че се казва Eyeshadow Brush, но аз използвам за коректор, тъй като консистенцията на космичетата е малко за кремообразния, не за сухи продукти и за сенки. И въобще не ми харесва да нанасям сенки с нея. Използвам само за коректор. Просто така е консистенцията. Имам 2 четки за устни. Тази от BMAX, казва се Lip Liner. Нали? Да, така. Тя е под формата на молив и не ми е чак толкова удобно. Не знам защо. Просто не се харесахме двете с нея. Не си допаднахме. Така се каже. Това пак е Lip Liner Brush. Тази пък доста повече ми харесва, тъй като има четка като на червило, като точно за червило, като на гланцовете. Тя, искам да видите каква е, мислих, че е молив първо, но не е. Тя е тънка и е дълга и е просто страхотна, лично много ми харесва. Следващата четка е отново от BMAX, това е първата ми четка от BMAX, казва се Eyeshadow Brush, която е пак такава с консистенция за сухи, за кремообразни продукти, но пък ми харесва, когато нанасям пък сухи продукти, сухообразни продукти, как да кажа, не знам. И от 2 косама отново съхне доста бързо. Така продължаваме с четката, която използвам за 2 цели, по-скоро за 3, за попълвам вежите си, майда. За очна линия това е четка, която се казваше Eyeliner Brush и за да нанасям по-прецизен цвят под окото, както така самото око, ето тук.
или пък в сгъвката, след което преливам. И ето ги последните четки, които не ги видяхте. Това е четка, която се казва апликатор по-скоро. Application Brush. Наистина има много странна гумена консистенция и нанася цветовете много приятно. Първо нанасях хайлайтър. Между другото с кръмообразен хайлайтър тази си четка си пасва страхотно. А това е маскара бръш или четка за мигли. Така и горе-долу това е всичко. Надявам се клипът да ви е харесало, ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте. Показах всички четки, които имах, всъщност не всички. Всъщност сега ще ви покажа другата четка, защото имам още четки, забравих. Така. Ето тази четка, в която след малко ще видите какви четки държах. Наистина не ми хареса, защото много се заплита. Показвала съм ви, супер е груба и още не разнася пудрата както трябва, прави лицето ужасно. Така, мини четките си държа ето тук, това е кутийка от резец. Тук държа апликатори, мини четки, като това с четки от пудри, за ружове четки има малки четки, мини четки, оценки четки, апликатори по-скоро. И много различни просто, да. Тази е за очна линия, но супер се скубе и въобще не ми допада. Рязала съм я няколко пъти. Не си допаднахме с нея някак. Супер груба отново. Не ми харесва, честно казано. Консистенцията е ужасна и не е моята четка. Тя беше тук с още няколко четки. Тази. Имам такива апликаторчета. Отново такова, което съм използвала точно веднъж, не ми допада. Или пък това. Тази четка се казва, че е за преливане, наистина е доста мека, но не знам, тя също има естествен косъм. Не кой знае колко лоша, но пък и не кой знае колко добра. Пак от апликатори. И тази е последна, която последно използвах за маникюр, около кожичките да обирам. Тя се води Lip Liner Brush или четка за устни, не знам. Отново не си допаднахме с нея. Просто е ужасно на устните ми и мисля, че около ногтенцата стои доста по-добре, отколкото на устните, червилото и въобще да. И май това е. Надявам се клипът ви е харесал, дайте палец, се абонирайте. Също така скоро ще има giveaway, обсъдихме в последното ми видео, което беше контуриране и нещо такова. Така, и това е горе-долу, това са абсолютно всичките ми четки, които сега виждате на екрана. Също искам да вмъкна, че новата игра на Дъвките 5 излезе наскоро. От любопитство, не ме смятайте за луда, реших да си взема две, това, в момента дъвча дъвката от това пакетче. Наистина са доста интересни, тази последната дъвка. И така, както и да е, тук предлагат предизвикателство и да, дъвките са розови. Също така можете да пратите снимка в Instagram с ето този хаштаг. И така, другите дъвки, тук също много интересна формичката. Така, другите пък дъвки са с диня, които реших да си взема, но те не са с игра по-скоро. Те са едни стандартни червени и са бели, в момента дъвче такава. Искам да видите, че са бели. Не кой знае колко оригинално и честно казвам ми харесват, но аз предпочитам от двете, предпочитам с Goji Berry, с боровинка и малина ли беше? Какво беше? Аз не знам, но това сякаш е по-свежо, отколкото това наистина доста ми допада. Това и ми остана една дъвка, явно ще взема. И казах каквото имах да кажа. Благодаря ви, че гледахте това видео. И да, това е всичко, което аз имам. Нямам се отново, че ви е харесало и очаквайте втората част, която ще бъде почистване на четките ми 2016 година. И чао!